Добре дошли на всички. Днес казвам се Вергил Мораров и съм представител на АТРЕА България. Благодаря, че отделихте време. Надявам се презентацията ви бъде интересна. С нас днес са двама гости от Чехия. Инженер Иржи Рейман, който ще бъде лектор на днешната презентация относно кухненската вентилация, и експортният директор на АТРЕА, господин Онджей Колман. Днес ще разгледаме някои от продуктите, които произвежда АТРЕА. АТРЕА е чешка компания, която се занимава с производство на вентилационни системи с рекуперация. И един от интересните продукти, който произвеждаме всъщност и за който сме се събрали днес, е професионалната кухненска вентилация. И давам думата на инженер Рейман. Рейман, please. Thank you, Virgil. Hello. I'm going to speak English, and Virgil is going to translate into Bulgarian. I believe you have made the introduction, if I got your words right, so we can start with the presentation. Today we are going to introduce the portfolio of our company, АТРЕА, when it comes to the kitchen ventilation. Ще представим портфолиото на АТРЕА, що се касае до кухненската вентилация. We are going to talk about the principles of design. Ще говорим за принципите, които следваме при проектиране на кухните. First, we will have a look at why we need the kitchen ventilation. Първоначално ще разгледаме защо се нуждаем от кухненска вентилация по принцип. We will see examples of improper kitchen design and more information about the correct design of kitchen ventilation. Ще видим някои примери за неправилно проектиране и изпълнение на кухненска вентилация. We will be talking about the kitchen hoods and ventilation ceilings. Ще говорим за кухненски смукатели и вентилационни тавани от АТРЕА. And when to choose hoods, when to choose the ceiling. И кое приложение е подходящо, кога да използваме кухненски смукатели и кога са подходящи за използване вентилационните тавани. We will be talking about ventilation units and control system. Ще споменем също вентилационните рекуперативни блокове и контролната система, която използваме при кухненската вентилация заедно с рекуперативни блокове. These are also provided by our company as one package. Които идват като цялостно решение от АТРЕА. An important point is going to be the fat filtration, which is an issue in every kitchen, every industrial kitchen. Като специално внимание ще обърнем на филтрацията на мазнини от отработения кухненски въздух, която е проблем за всяка кухненска вентилация. Maintenance is also an important point. This device is going to serve for a number of years, and good maintenance is a prerequisite for correct performance. Ще обърнем внимание на подходящата поддръжка на тези инсталации, която е така отправна точка за дългогодишно използване на системите. We will have a look at some examples of improper design of the kitchen ventilation and what lessons we should learn. Ще обърнем внимание на някои неподходящи дизайни за кухненска вентилация и какво да научим от тези примери. And also we will show you some references from the Czech market, but also from Croatia, from Romania, generally from abroad, which we have realized recently. И ще обърнем внимание на референтни проекти от Чехия, Словакия, Хърватска и от Румъния. Let's go. Окей, да стартираме. Why do we need kitchen ventilation? Защо се нуждаем от кухненска вентилация? Obviously, we have got some appliances in the kitchen, and these appliances generate heat, so they are increase the temperature of air in the kitchen. Очевидно имаме оборудване в кухните, които по един или друг начин генерират топлина, влажност и друг вид аерозоли. Besides heat, the appliances generate also humidity, increase the humidity in the air. Да, повишават влажността. And they also produce aerosols. It's, let's say, put it simply, fat molecules which start together in the kitchen if it's not ventilated. Да, и също се отделят аерозоли, най-често молекули мазнини, които се отделят в отработения въздух. The purpose is to provide indoor comfort for the cooks working in the kitchen. Идеята е да
създадем подходяща работна среда и микроклимат в кухните за готвачите и за персонала. So we have got the temperature span from 18 to 26 degrees and a relative humidity 30 to 65%. Като се съобразяваме да попадаме в границите между 18 и 26 градуса температура на въздуха по Целзий и относителна влажност между 30 и 65%. And this is the area where we want to be during the cooking time. И това е на практика микроклимата, в който искаме да варираме по време на работа в кухненските помещения. Because today's appliances are powerful, there is also, let's say, an extreme condition which can be reached as a peak. It would be 32 degrees Celsius or 80% of relative humidity. Тъй като в кухненската част често имаме оборудване, което може много бързо да постигне параметри в тези граници, в които чувстваме комфорт. But let's say not permanently, only as a one-time exception. За кратък период от време. What we want to achieve is the healthy climate in the kitchen. And also for the investor, it will be important that the smell from the kitchen doesn't come to the restaurant. Затова искаме да постигнем здравословна среда в кухнята и друго много важно нещо, всъщност особено важно за инвеститорите, е постигането на комфорт, така че да не се усещат никакви миризми от кухнята в ресторанти или в други помещения около кухненската част. But also that the smell does not come out of the building in case the exhaust is at some, let's say, residential area. И също много важно нещо, миризмите от кухнята да не попадат в заобикалящата среда, особено ако кухнята се намира в жилищна част. Last but not least, there is the fire safety of the whole building. И не на последно място, противопожарната защита на сградата. Which, when the filtration is correct, is guaranteed. If it is not correct, the fat in the duct can represent a risk of fire. Което при подходяща филтрация на мазнините е гарантирано, но когато това не е на лице, имаме реален риск за сградата. So in the picture you can see a scheme how air is brought into the kitchen and the heat from appliances is extracted by the hood. На схемата можем да видим генерирана топлина, че се отвежда от смукателя, като цяло схема на вентилация в кухнята. It is a simplified picture. We do not have any heat recovery here. It is just for the purpose of explaining the load heat and how it is extracted from the kitchen. Виждаме проста схема, без оползотворяване на отпадна топлина, просто с извеждане на топлината, за да визуализираме това, за което говорим в момента. An example from practice. Това е пример от практиката. And a question to the audience, do you see something that could be improved about this design of kitchen ventilation? И въпрос от инженер Рейман, дали виждате нещо, което би могло да се подобри? Yeah, in the faces I can see the answer that basically everything. No. Yes, you are right. So I will not be revealing the secret for too long. First, an indoor ventilation provided by, let's say, a fan. Това, което виждаме на снимката, всъщност е вентилация, която се осъществява с окачен вентилатор за битова употреба. Yeah, making the air moving around the room, but nothing more. There would be, let's say, some duct leakage probably. That is, may not be. But what's definite is that there is a hood with no filtration. Виждаме смукател без видима филтрация на мазнините, без филтри и сепаратори. There is appliance which is not covered by any hood. Освен това имаме оборудване, което не е покрито от смукател, така да се каже. You can see opened window, which отворени прозорци. Should not be in the room either. It should be, let's say, a closed circulation system. And as a result of the improper design, last but not least, there is a mold accumulated on the ceiling. И като резултат от всичко това виждаме образуването на мухъл по тавана. So we can see how what mistakes we should avoid, and how should we actually design the correct
kitchen ventilation? That's the question. Въпросът е, следствие това, което виждаме, сме наясно как трябва правилно да се опитаме да пресметнем една кухненска вентилация и да я изградим. So you can see when a designer comes to a kitchen for the first time, there is a way how to make a rough calculation. And this rough calculation is based on the square area, floor area of the kitchen room. Когато проектираме, можем да направим съвсем груби изчисления, базирани на квадратурата на помещението, в което се намираме. So you can say very roughly that you will need for every square meter of the kitchen area, you will need 90 cubic meters an hour of fresh air. И съвсем грубо можем да кажем, че за квадратен метър от кухненската площ ние се нуждаем от около 90 кубични метра пресен въздух на час. If you expect appliances with a high load, it means roasting, grilling, frying, baking, or also industrial dishwashers, the figure is increased to 120. Ако имаме по-натоварена кухня, свързана с печене, скара, индустриални мялни машини, тогава обема въздух се увеличава до 120 кубика на час. This has been the first estimate. Now we will proceed to a more precise calculation, and we will be talking about the calculation based on the norm EN 16-82. Това са съвсем груби изчисления, за които споменахме преди малко, а сега ще преминем към начини, по които да изчисляваме детайлно, съгласно нормата 16282. This is the newest norm covering the design of kitchen ventilation. Която всъщност е последния стандарт за проектиране на кухненска вентилация. And here you can see again the scheme of a kitchen with some appliances. Отново виждаме схема на кухня с оборудване, which generates some heat load. Която генерира топлина. So you can see convectomat. В случая имаме показан конвектомат. And for example some boiling pots in the middle of the kitchen. И няколко котлони в средата на кухнята. So these appliances will be generating vapor, heat and aerosols, meaning the fat. От работата на оборудването реално ние ще имаме влага, топлина и различни видове аерозоли. When we design a kitchen, so we have to consider the type of the appliances, their size and the power of the appliances. Много важно е при правилното проектиране на кухните да знаем какъв е типът на оборудването, което ще се използва, какъв е размера и съответната мощност на всеки от уредите в кухнята. We need to consider the factor of parallelism. Трябва да уточним фактора на паралелизъм или фактора на едновременност. Това ще рече каква част от оборудването едновременно ще работи в кухнята. Which, simply speaking, tells us, will the appliances be working all at the same time? Or will some appliances work in the morning and some appliances in the afternoon? Това, което е важно всъщност да ни покаже дали натоварването в кухнята ще бъде постоянно или част от оборудването ще работи сутрин, друга част от оборудването след обяд и така нататък. In a kitchen canteen, for example, it's typical that the cooking takes place in the morning hours until 12, let's say. В стандартни кухни обикновено натоварването е сутринта, преди обяд. Whereas after the pupils have been for lunch, the cooking is stopped and the dishwashing starts. Да, като обикновено след обяд приключва приготвянето на храната, а започва работата на мялните машини. So you can see the factor of parallelism will be lower than 1. Това означава, че фактора на едновременност ще бъде по-нисък от 1. And this will decrease the demand of the total air in the kitchen. Да, и това ще намали нуждата от общ обем въздух в кухненската част. There is going to be some thermic upward flow, which is marked V or a Q. Ще има обем и поток въздух, който е така наречения термичен поток, който ще бъде маркиран с VTH.
And there is a reductive positional factor will tells us are the appliances going to be placed in the middle of the room or are they going to be placed next to a wall, for example? Освен това ще имаме коригиращ фактор, който ще ни казва дали оборудването ще бъде монтирано в централната част на кухненското помещение или ще бъде в периферията. And you can see that when the appliances are in the space, the factor is 1. And when they are at the wall, the number is decreasing. And so will be decreasing the need for the air as well. Когато имаме така наречените островни смукатели, обикновено фактора е единица, а когато оборудването е монтирано около стената, в периферията на кухнята, съответно фактора спада до 0,63 и съответно обема въздух също се намалява като изискване. And the last component to consider is the way you bring the air to the room. To bring the fresh air to the kitchen. Друга важна част е начинът и посоката, в която ние ще подаваме пресния въздух към кухненската част. And either you provide a laminar flow, it means the flow is homogeneous and goes in the same direction. Това означава дали ще се съобразим да подаваме така наречения ламинарен поток на въздуха. This happens, for example, in the ventilation ceilings, което се случва при подаването на пресен въздух с вентилационните тавани на АТРЕА. Or you provide a mixed flow, which can be an example of a variant hood, where this supply is placed directly on the hood, and the stream is not homogeneous. Или ще имаме нехомогенен поток на пресния въздух, който, например, при един от продуктите, така наречения смукател вариант, ще се подава директно от самия смукател. So you can see the laminar flow requires less air and the mixed flow will be requiring more. И при ламинарното подаване на пресен въздух фактора съответно е по-нисък, а когато имаме смесен въздушен поток, фактора е по-висок. So all this comes into a formula which looks not very interesting and complicated. Да, всички тези фактори на практика се изчисляват чрез формула, която влизат в формула, която всъщност се изчислява от селективния софтуер, така или иначе. Yeah, honestly, for me, the formula is also complicated, but we have got the selection software, which helps us calculate everything. Инженер Реман казва, че дори за него е сложна формулата, но за това пък ни помага софтуера. So this way, we get the total air volume which is needed. И по този начин изчисляваме общия поток въздух, който е необходим за вентилация, за правилна вентилация на кухненската част. So because we know the software will calculate what we need. Тъй като знам какво ще това, което се нуждаем, ще го изчисли софтуера. We just need to know what information we should provide to the selection software. Всъщност ни трябва да съберем само грубата информация, която да подадем и да наберем в селективния софтуер. First, we need the type of kitchen. Трябва да изберем какъв ще бъде типа кухня. Is this going to be a hospital kitchen? Дали ще бъде, например, ресторант или болнична кухня. Exactly. Or some school kitchen. Или училищна кухня. Or some Asian bistro. All this plays a role. Да, или просто някакъв тип бистро. Всичко е важно да се знае предварително. Behind this option, there is our experience is hidden. When you tell us the type of the kitchen, we already know how to adjust the coefficient for the correct calculation of the air volume. Типа кухня е важен за това правилно да се изчисли обема въздух, който е необходим за точното помещение. Number of meals prepared during the day is also a figure which the designer or the expected user of the kitchen will know. Каква ще бъде натовареността на кухнята по отношение на това какъв брой порции се подготвят за деня по-скоро, също е много важно. Kitchen appliances, type and power of the appliances which will be used. Оборудването също е много важно. Какви ще бъдат
уредите, като тип, като вид и като мощност. So typically we get a floor plan of the kitchen in DWG. Стандартно в DWG формат получаваме груп чертеж на кухнята с разположение на уредите. And the appliances are mentioned here with some numbers. And then we get a list, numbered list, and it tells us what number is what appliance and what's the power of the appliance. И съответно имаме номерирани всяка част от оборудването по-отделно със съответната мощност. Then we need the section of the kitchen. And if this is not available, at least the height of the room. Най-малко, което имаме нужда да знаем, е височината на кухнята, за да можем правилно да изчислим подходящия обем въздух. Factor of parallelism is the last input factor. If you do not know, you will just tell us what kind of kitchen it is, and we will make an estimate. Фактора на едновременно също е много важен, но ако не го знаем, можем според типа кухня да направим приблизителни изчисления. We make 0.8 as a, let's say, common basis. Като за отправна точка избираме фактор на едновременност 0,8. The kitchen norm tells us some rules how the hoods and ceilings should be designed, and these are some of the points which we would like to outline. Имаме правила, които трябва да следваме при проектирането на кухненска вентилация по отношение на стандарт 16282 и това са някои от точките, най-важните точки, които ще разгледаме. So the norm distinguishes where the appliances will be placed, either in the space or next to a wall. Както вече казахме, важно е да знаем къде ще бъде поставено оборудването, до стената или в центъра на кухненското помещение. The norm defines the size of the hood in comparison to the appliances and the overlaps on all sides. Много важно е каква ще бъде големината на смукателя над съответното оборудване и каква част от припокриване ще имаме от смукателя над самото оборудване. The norm tells us how to calculate the air volume which is needed. Стандарта ни казва как да изчислим подходящия обем въздух, който трябва да осигурим за кухнята. And when it comes to fat filtration, it says that a flame must not go through the fat filter. И що се касае до филтрацията, нормата казва, че до съответните филтри не трябва да достигат никакви пламъци. UVC filtration is an optional equipment of the whole system. UVC филтрацията е опционално решение за цялата система. We will talk about it later, and all these inputs are gathered in the selection software. И всички тези данни всъщност се въвеждат в селективния софтуер. Including the rules, we also already have implemented all the rules stated by the norm, so that you don't have to know the rules and you just tell us the input which is commonly known to the user of the kitchen. Да, така че съвсем груба информация за кухнята, като обем, DWG файл и стандартно разположение на уредите, съвсем достатъчна, за да можем да направим правилна селекция. In the two pictures, you can see how the thermic flow is designed in the kitchen. На двете схеми може да се види всъщност как е проектирано отвеждането на отработения въздух в кухните. And you can see the system is always designed the way that the fresh air is directed to go around the appliances and it's warmed up by the appliances and extracted by the hood. Като идеята винаги е пресния въздух да се насочва в посока оборудването, да минава край него, да увлича отработения въздух и да го подава към смукателите. In case of hood, it is the mixing air supply. In case of ceilings, it is the laminar flow. Като съответно на двете схеми виждате отгоре кухненски смукател, отдолу виждаме ламинарно подаване на пресния въздух през окачен кухненски таван. So that's why when you design a kitchen and there is an open space, for example, here, and a tendency of air to be drafting from one side to another side,
then this can be a factor which will complicate the correct design of the kitchen. Поради тази причина, когато имаме отворено пространство в дадена част от кухненското помещение, ние трябва да се съобразим с това, защото може да се отрази на правилното изчисление на оборудването. Now we come to the point when we know the inputs, we know what the kitchen will look like, what its parameters will be, and we also know the air volume calculated by the software, and we need to decide, do we prefer the kitchen hoods or do we prefer a ventilation ceiling? След като имаме цялата необходима информация, която да ни помогне да селектираме правилно решение за кухненска вентилация, ние всъщност трябва да изберем дали да проектираме кухненски смукатели или да изберем вентилационен таван. Generally, from our experience, the kitchen hood solution is suitable for a kitchen up to the size of 50 square meters. От опита, който имаме, кухненските смукатели са подходящи за помещения с големина до 50 квадратни метра. Typically, in such smaller kitchens, there is one cooking center placed in the middle. Обикновено в такива помещения имаме един център, така да се каже, с оборудване, който е разположен в средата на помещението. And around the walls there are tables for preparation. И стандартно в периферията имаме помощни маси за подготовка на храната. Kitchen hoods are suitable for easy kitchen operation. It means there is not such a big load from the appliances overall. И обикновено от нашия опит знаем, че смукателите са подходящи за кухни, които не са чак толкова натоварени. Ventilation ceilings, on the other hand, are suitable for larger industrial kitchens. И едно допълнение към предишното изречение, по-скоро кухни, които са с лесна подготовка на храната. А пък вентилационните тавани са подходящи за помещения, които са по-големи от 50 квадратни метра. And typically in these kitchens there are more cooking centers. И имаме повече така наречените центрове за готвене, е разположено различно оборудване. So when you have more cooking centers or one very large cooking center, you have got the tendency to choose rather a ceiling than the solution of hoods. Так, когато имаме един положен център за готвене в средата на кухнята, можем също да избираме дали да имаме по-голям смукател или да използваме вентилационен таван. Ventilation ceiling is suitable for heavy kitchen operation. It means high load from the appliances. Като вентилационният таван е подходящ за много натоварени кухни. And there are also some practical differences between both options. Има някои практически разлики между двата продукта. The first difference which you will notice is the lighting of the working area. There is a difference between hoods and the ceiling. Първото нещо, което ще забележите всъщност е, че при вентилационния таван имаме осветление, което е така доста по-осезаемо при изпълнение на кухня с вентилационен таван. Ventilation ceiling provides illumination which is even, intensive, and it basically covers the whole industrial което осветление kitchen. покрива цялата кухненска площ. As a next aspect with a ceiling, you do not have to solve the way how the ceiling of the hood will be organized. Освен това, не трябва да се съобразявате с това как ще монтирате смукателя. So you do not need, for example, the plasterboards or insulation of the building construction. Което всъщност ще спести допълнителна изолация на сградата по един или друг начин. The ventilation ceiling reaches from wall to wall. Вентилационният таван, който всъщност се изгражда от стена до стена. And it is a closed system. It means completely isolated. И е абсолютно затворена система, т.е. 100% изолиран. The air which is used for ventilation does not come into contact with building constructions. Отработеният въздух по никакъв начин не достига до конструкцията на сградата. Now, let's have a look at the first option, kitchen hoods. Нека разгледаме сега първата опция, кухненски смукатели. This is the design
prescribed by the norm. Това е дизайн на смукател, който е съобразен с нормите, които следваме. And you can see how specifically the hood should be mounted. И се вижда всъщност как точно трябва да бъде монтиран един кухненски смукател. We consider the height of appliances to be 900 millimeters. Приемаме, че височината на оборудването е на около 90 сантиметра. And the suspension height used for hoods is typically 2.1 meters. И оборудването и окачването на смукателите е на около 2 метра и 10 сантиметра. The norm prescribes the angle of 15 degrees. Нормите определят ъгъл от 15 градуса. Which you will lead from the edge of the appliances above, and this is how you get onto the inner edge of the hood. Който трябва да сочи от крайния ъгъл на оборудването до вътрешния ъгъл на смукателя. Then there is an overlap, which should be at least 50 millimeters. И задължително трябва да имаме допълнително отстояние, минимум 50 мм. And this is how you get the total overlap. In this case, it is 370 millimeters. И по този начин получаваме общото отстояние, което трябва да имаме на чадъра над съответното оборудване, което в случая е 370. The overlap will guarantee that the heat load and the thermic flow, which is generated by the appliances, will be effectively extracted by the hood. По този начин ние гарантираме, че ще увлечем целият отработен въздух към смукателя. In the picture on the right side, we can see a convectomat. На схемата в дясно на екрана може да се види изображение на конвектомат. And there is an overlap of the hood of at least 600 millimeters on the side where you open the door of the convectomat. При покриването на смукателя над конвектомата е минимум 600 мм и това всъщност се съобразява с факта, че имаме отварящи се врати. Can you see well on the screen? И разбира се, при покриването от страната на отварящите се врати на конвектомата. The convectomats are equipped by a chimney. Конвектоматите са така оборудвани с комин, така да се каже. And this chimney is used to lead the humidity from the convectomat away. Чиято функция всъщност е да отвеждат влагата, генерирана от конвектомата. So we have to effectively extract the humidity from the convectomat, which is escaping not through the door when it's open, but mainly through the chimney during the operation of the convectomat. И нашето съображение е да ловим цялата тази влага, която се генерира и която всъщност се получава при отваряне на вратата на конвектомата. That's why we have designed this solution, which is used for existing convectomats, which are already on site. Като това е едно от решенията ни, което може да видите, които са специално пригодени за такъв тип конвектомати. It is called interrupter of humidity. Нарича се, как да го кажа, допълнителен убител на влажността. And we are able to tailor this interrupter based on the existing convectomat to make it project made. Да, и за да можем да сме, така да се каже, съобразени максимално с проекта, който е изграден, това оборудване може да се достави допълнително. And you can decide to which side this steam from the interrupter will be escaping. Като можем да избираме от коя страна на този тип устройство въздушния влагата всъщност да се отвежда. So a part of the humidity will be condensing and it will be drained into a sewer. Част от тази влага ще кондензира и ще се отвежда по съответните кондензни тръби. Part of the humidity will be escaping here. Част от влажността ще се улавя всъщност допълнително. Here you can already see an extraction filter. So the steam will be going under the filters. И тази част от влагата, която не е уловена, всъщност ще попадне в смукателния
таван. And a part of this steam will be going directly into the extraction V profile, into the extraction collector. Yes. Okay. Yeah. Can continue. Perfect. This solution is used for existing convectomats. When the customer buys a new convectomat, there is usually some condensing hood already suggested, or there is a solution provided which goes along with the convectomat. Да, като това оборудване, както казахме, съобразено с съществуващи вече конвектомати в кухненската част. Ако имаме ново оборудване, което се добавя допълнително, може да се добави нова такава част или да се адаптира по някакъв начин към съществуващото. All this is to provide the effective extraction of humidity, extraction or condensation of humidity from the convectomat. Като идеята е да осигурим ефективно отвеждане на влагата от конвектомата в всяко едно от приложенията. When we design the solution in the selection software, we have got a tool of designing first kitchen room when we enter the dimensions of the room. Когато проектираме, софтуера ни иска информация да въведем всъщност каква ще бъде кухненската част, какво ще бъде кухненското помещение. In each room we can design a cooking center. We will say how big the cooking center will be. И ако имаме няколко кухненски помещения, софтуера ни пита за всяко кухненско помещение дали ще има отделен център за готвене. Колко голям ще бъде той и къде ще бъде разположен. And to each cooking center we will assign appliances. We will say the appliance ABC will be in the cooking center 1, appliance DEF will be in cooking center 2. И, например, всеки един от смукателите може да бъде адресиран към съответното кухненско помещение, ABC, DEF и така нататък. Yeah, and we have got a database of appliances which can be selected in the software. Кухненския софтуер, селективния софтуер, има база данни с оборудване, което ние можем да използваме. Be it electric, steam, gas. Което всъщност означава, ако имаме заскара, дали тя е електрическа, дали е на газ, ако имаме котлони, дали са газови котлони, дали са електрически и така нататък. Цялата тази информация е въведена в софтуера, така че да не се налага ние ръчно да я въвеждаме и да изчисляваме за всяко едно от оборудванията по-отделно. This is to help with the selection in case you do not know the parameters of the appliances yourself. Yes. On the other hand, it's also possible to add one's own appliance. Но освен това софтуера дава възможност ние да изберем наше собствено оборудване и така нататък, така да се каже, да го кастомизираме. So that you have got right inputs. Така че да имаме истински верни параметри, които сме въвели в софтуера. Yeah. You can see the portfolio of extraction or compensation hoods which we offer. And we can design hoods, ventilation ceilings in the selection software. Тук може да видите съответно в списъка портфолиото от смукатели, които софтуера може да генерира за нас, както и вентилационен таван. But also you can assign ventilation units with heat recovery. Но освен това, след като сме избрали съответния смукател или вентилационен таван, можем да добавим към тях и съответно рекуперативен блок, за да бъде завършена системата като цяло. Т.е. да имаме цялостно решение. And also a kitchen control system. Заедно с контролна система, която да ни дава възможност автоматизирано да управляваме кухненските смукатели или кухненския таван. The software is available free for download on our website. Да, на нашия вебсайт може да намерите софтуера, съответно напълно безплатно. The software will be able to provide you the following outputs. Съответно, софтуера ще ни даде възможност да селектираме следните неща. It will calculate the air volume necessary for each of the hoods. При въвеждане на информацията ние ще имаме калкулация на подходящия обем въздух за съответното кухненско помещение. It will provide you with the drawing of the hoods, including the number of filters, position of lights. Да, ще имаме
чертежи на смукателите с брой на съответните филтри, размери, присъединителни точки, air velocity, which will be on the filters, скорост на въздушния поток в филтрите, or on the supply in case it is a hood with air supply. Или ако имаме смукател с компенсация на пресен въздух, съответно ще имаме и скорост на подавания въздух, на пресния въздух. To some way you can also configure the number of fat filters. А в някои от случаите можем самостоятелно да конфигурираме и броя на филтрите в самия смукател. Let's say some average airspeed on the filter is about 1.5 up to some 2 meters per second. Като средната скорост на въздуха, която софтуер изчислява, е около 1,5 до 2 метра в секунда на въздуха през филтрите. The speed also depends on the type of the filter. Освен това, скоростта на въздуха зависи от типа филтър, който ще използваме. So it can be even higher, but all this will be calculated by the selection software. Може да бъде и по-висока скоростта, но това ще го изчисли софтуера. You will see a technical specification and also a price offer. Ще получите техническа спецификация на база тази селекция и съответно ценова оферта. So the price offer is then the module for Vergel as the sales representative. Да. Като за ценовата оферта, съответно може да се обръщате към мен. We provide a wide range of hoods, and here in the picture you can see the complete scheme. Може да се види така схема на цялостно решение за изграждане на кухненска вентилация, като нали, това са няколко смукатели, които са изработват се изключително от неръждаема стомана. You can already see a ventilation unit with heat recovery. Също на схемата може да се види рекуперативния блок с оползотворявана отпадна топлина с рекуперация. And depending on the application, you can select between various models. И според приложението на кухнята могат да се избират няколко варианта смукатели. The advantage is that the complete system is provided by one manufacturer. Като предимството е, че ние можем да осигурим цялостно решение от смукателите до оползотворяването на отпадната топлина с рекуперативния блок и разбира се и самата инсталация на системата и контролна система. Yeah, and it is covered by one warranty. Тъй като получава съответно клиента гаранция за всичко това от един производител. So speaking about the hoods, the hood kubus is suitable for dishwashers. Сега ще разгледаме съответните смукатели. По-отделно, типа кубус е предвиден само за отвеждане на отработен въздух от съдомиални машини. Again, the norm will be defining some overlaps in case of ventilating dishwashers, even the belt dishwashers. Като отново идеята е да се улавят, нали, да имаме припокриване над оборудването, така че да улавяме всички, цялата влага, всъщност, която се отделя, дори да са така наречените поточни съдомиални. Then there are extraction hoods, such as modis. Следващия тип е типа модис, който е чист смукател отново. Which besides air extraction also provides the filtration and LED illumination. Който освен отвеждане, чиста екстракция на отработен въздух, предлага и филтри, освен това и осветление. It is a set which is assembled on site. Той може да се сглоби на място. Нали, той е готов продукт. And so we offer it as a off-the-shelf delivery with a fast delivery term. Готов продукт, който може да бъде доставен бързо. The next hood is grande. This is already a welded hood. Следващия смукател е тип гранде, който пристига като цял модул. And it provides also the air extraction, fat filtration and illumination of the working area. Който също предлага екстракция на отработен въздух, филтри, включено LED осветление и е, както казах, сглобен и пристига като цял модул заварен. The
last two representatives are the variant hood, which is a hood with compensation. It means not only with the extraction, but also with the air supply. Следващия тип е така наречения смукател вариант, който освен отвеждане на въздуха, филтрация и LED осветление има и подаване, т.е. той е с компенсация на пресен въздух. And last but not least, there is the Optima hood. И не на последно място е типа Optima, which in addition to the 4 points mentioned before provides also the heat recovery, the bypass function, който наред с всичко останало, което предлагат до тук изброените смукатели, има и вграден рекуперативен топлообменник, bypass. Heater, if it is a water heater, it can also be a water cooler. Освен това има допълнителна отоплителна секция, която ако е водна, може да бъде и охладителна. Or there can be an electrical heater installed. Или има опция и за инсталиране на електрически нагревател. Control system is also installed. Като този смукател идва с собствена контролна система. Because each hood is, or typically in our application, is accompanied by load temperature sensors. We use temperature sensors. Yes, but load. It means we measure the load, how much heat goes onto the sensors. Идеята всъщност на контролната система е, че смукателите могат да бъдат оборудвани с температурни сензори, които да ни казват каква е натовареността и съответно да се автоматизира работата на системата. This generally applies to all hoods except for cupus when it's used for dishwasher ventilation. Като тези температурни сензори на практика могат да се инсталират във всеки един от смукателите, с изключение на купус, който е съвсем базов. And in case of Optima hood, the control system, the brain of the unit is already included in the hood. Като при смукателя Optima, самата контролна система и платката за контрол е интегрирана в самия смукател. So you need just the EC fans. Поради което ние трябва само да добавим EC вентилатори. It means electronically commutated fans, which are added and you have got a complete solution already. И по този начин получаваме цялостно решение. This is in more detail what the Optima looks like. The very useful feature is the automatic bypass for summer. И тук имаме една по-детална схема на това как работи смукател от тип Optima. When the control system decides itself if the bypass should be opened or closed. Където имаме интегриран допълнителен топлообменник и bypass, на база на което оборудване контролната система решава сама има ли нужда от байпасиране на топлообменника или не. This decreases the need for additional heating or cooling. Което по някакъв начин ни спестява разходи за допълнително отопление или охлаждане. And along with the heat recovery saves significantly the operation cost of the ventilation system. Което заедно с рекуперативния топлообменник така значително спестява разходи. The hood is fully stainless. Отново, and of course in features also the LED lights. Отново смукател е изцяло от неръждаема стомана, има вградено LED осветление и както споменахме, допълнителните секции за отопление или охлаждане. It's very convenient to use the hood in case you do not have enough room for a ventilation unit. Особено е подходящ за използване там, където нямаме допълнително място за вентилиране на рекуперативен блок, а искаме да оползотворяваме топлината от кухнята. Because all components are already included in the hood. Да, защото всички компоненти на системата на практика са интегрирани в самия смукател. Plus the fans must be installed in the duct, supply duct, exhaust duct. С изключение на вентилаторите, които трябва да бъдат монтирани съответно в подаващия и изхвърлящия въздуховод. This is what the final state can look like. И това е една снимка на смукател. So what you can see is a relatively small kitchen. It is house of the elderly people Като това in the Czech Republic. Това е кухня в дом за възрастни, в който всъщност може да видим как е изпълнено
как е изпълнен смукателя в един център, който е разположен в средата на кухненската част. And you can see one cooking center in the middle, boiling pots. You can see one convectomat next to the wall. Където имаме няколко котлона в средата, имаме конвектомат до стената. And you can see some tables for preparation, which are not directly ventilated. Да, и в периферията имаме няколко помощни маси, които не са директно вентилирани. You can see that the Optima, a two-row Optima has been used with not only extraction, but also air supply. В случая имаме Optima смукател, който е дворедов и освен, че имаме съответната екстракция, имаме и подаване на пресен въздух. So a thermic flow in the kitchen is reached in the way that the air which is supplied goes to the front and then turns and is returned to be extracted along with the heat from the appliances. Като пресният въздух се насочва в периферията на помещението и съответно минава през оборудването, покрай оборудването и увлича отработения въздух към смукателя. Optionally, the system can be covered by a plasterboard. В случая смукателя може да бъде облечен с различни видове материали. And this is, let's say, aesthetic feature. За по-естетична визия. So an example how the installed hood will look like. Да, това е един пример за инсталиран смукател. Speaking about ventilation ceilings, we come to the category which means a tailored solution for the whole kitchen room. И по отношение на кухненските вентилационни тавани, говорим всъщност за вентилация, която покрива цялото помещение, цялата кухненска част. Next to the features mentioned before when we were talking about hoods or ceilings, we can add that the advantage of the ceiling is that you can change the position of the cooking center later on or after some years. Of course, as long as you do not stay under the air supply. This is the air supply section. Като в случая по-тъмната част, която виждаме на визуализацията е подаващия дифузор, пресния въздух. И предимството на вентилационния таван е, че в течение на времето ние можем да местим оборудването, да добавяме оборудване, да го преместваме или да изваждаме оборудване от кухненската част, без това да рефлектира по някакъв начин на вентилацията, на правилната вентилация на кухнята. You must not put the appliances under the supply section. Като трябва да се съобразим, разбира се, че под подаващия ръкав в случая не трябва да има оборудване. Because this would destroy the thermic principle of the solution. Защото това ще компрометира термичния принцип на решението, което предлагаме ние. Here in this case you can again see the air supplied goes down and there is a thermic flow. The air turns around and is extracted. И съответно отново можем да видим, че тук е съобразено подаването на пресния въздух с екстракцията. You can see extraction elements on both sides from the air supply. Може да видите различните съответно филтри, които са за отработен въздух от двете страни на ръкава, който подава пресен въздух. But in a given ceiling, you can change the position of the extractors if you do not place any appliances here later on, or here are some pots with meals that are ready. Като съответно може да се прави, така да се каже, фина настройка на вентилацията в помещението, като от частта, в която нямаме нужда от вентилация, например в периферията на кухнята, ние можем да добавяме или да премахваме филтри. You can put the blinds into the extraction. Можем да добавяме допълнителни така наречените слепи точки, които не вентилират. And you can put more filters into this side. Да, и да преместим филтрите от страната, която е по-натоварена. So you get bigger extraction power from here. Съответно имаме по-голяма част, която може да извежда отработен въздух от едната част на кухнята и по-слаба съответно от другата част. This is a comparison between so-called open system and closed system. И тук ще видим едно сравнение между отворена и затворена система на кухненска вентилация. In the open system, the extracted air
comes into contact with the building construction, and there is some central point into which the air is extracted. Като при отворената система, общо взето отработения въздух влиза в контакт с конструкцията на сградата и имаме една локална точка, от която се отвежда този въздух. You can see the elements of air supply here on the sides. И отстрани виждаме елементите, които са всъщност за подаване на пресен въздух. But again, you can see that the supply air will be coming into contact with the building construction. Но дори пресният въздух е в контакт с конструкцията на сградата. We as АТРЕА supply only the closed system. Ние предлагаме само затворена система за вентилация, Which is completely airtight. която е абсолютно херметически затворена. So there is no contact with the building constructions surrounding the system. Така че да избегнем по всякакъв начин контакт с конструкцията на сградата. It has got the advantage that the building is protected. И по този начин осигуряваме защита на сградата. You can see these are pictures from real installation of an open ventilation system. И това са примерни изображения на система, която е отворена, вентилационна система, която е отворена. And in winter the building constructions will have lower temperature than the air which is extracted. И тъй като в студените периоди от годината конструкцията ще има по-ниска температура, отколкото заобикалящото оборудване. And this is what can happen besides the steam escaping. You can see that the paint is falling off or there is a risk of mold building up. Съответно, рисковете са образуване на мухъл и компрометиране на сградата като цяло. It does not have to happen. Което ние избягваме, не трябва да се случва. It can happen. Но може да се случи при такъв тип система. And of course the investor wants to buy the ventilation ceiling for a number of years. It's a long-term investment. Да, но тъй като това е сериозна инвестиция, so the good condition of the building is a must in the long term. Така че, нали, такава сериозна инвестиция, като кухненски смукател или вентилационен таван, в случая вентилационен таван, трябва да помага да се защитава сградата надежно. That is why we provide the closed ventilation system. И тук може да видите няколко изображения на системата на АТРЕА, затворената система. Where the air supply is fully separated from the building construction, so is the air extraction. Където съответно подаващия пресен въздух, въздуховод и отвеждащия отработен въздух са абсолютно изолирани, отделени от основната конструкция на сградата. And the ducts where the condensation would be risky are isolated. И въздуховодите, при които има риск от кондензация, са допълнително изолирани. It means the cold supply air. Там, където се подава по-хладен пресен въздух. And also the extraction air after heat recovery. This will also be very cold. И освен това, отработения въздух след рекуперативния блок, той също ще бъде с ниска температура. Тоест тези ръкави задължително се изолират допълнително. Yeah. So this helps the building to stay basically intact by the kitchen ventilation. И по този начин защитаваме сградата от вентилацията. We offer three types of ventilation ceiling. Що се касае до вентилационните тавани, предлагаме три варианта. And the most common option is the option using polycarbonate shields. Най-често използвания вариант е този, при който се използват поликарбонатни плоскости за изолация. Which you can see here between the air extraction V profiles. Които на схемата може да видите между съответните V профили за отвеждане на отработен въздух. We provide a 5-year guarantee for all passive elements of the ventilation ceiling. Като допълнително даваме 5-годишна гаранция на системата. You can see the heat recovery unit here. В случая вентилационният таван е подвързан към рекуперативен блок.
And you can also see good light distribution on the overall kitchen area. И допълнително може да се види осветеността, която осигуряваме на цялата кухненска площ с LED лампите. Искам да ви благодаря отново за това, че отделихте време. Надявам се да ви е било интересно. С колегите винаги сме на разположение. Що се касае до консултация, предварителна, допълнителна, някаква допълнителна информация, ако е необходима за вентилационните тавани, смукателите или пък рекуперативните блокове на АТРЕА.